художник, сами работя с естествени материали. Всяко едно нещо, което видя в природата, ми прилича на нещо друго и изработвам различни продукти от това. Правя икони от дърво, използвам празни бутилки, върху които декорирам с различни материали. Съответно са си бутилки, които хората могат да ползват. Изработвам магнитчета за хладилник. Правя ни много интересни кукли от кратуна, които са там горе, може да ги видите, тази тук също, в национални носи. Вълградчик, там имам магазинчета, в които предлагам моите неща, единия на крепостта на Калето, където интересното е, че нали, хората вече се ориентират към ръчно направените продукти, и особено българите, което не беше традиционно доскоро. Project Valorization of Authentic Culture for Cross-Border Tourism is financed under Interreg VA Romania Bulgaria Program. Interreg VA Romania Bulgaria Program is co-financed by the European Union through the European Regional Development Fund.